Хоризонт до обед. За диалога, който е разговор с център, а не с страни, ще говорим с Антон Вълков от Академията за общуване. Здравейте, добре дошъл в нашето студио. Благодаря за поканата. Вчера Академията организира лекция на тази тема. Имаше ли интерес? Получи ли се разговор с център, а не с страни? Да, ние го наричаме лекция, но то всъщност беше по-скоро среща, един разговор. Интересно се получи, защото всъщност тъй като ние говорихме за диалога, се опитахме да го практикуваме за час и половина вчера вечерта и мисля, че добре се получи, защото стигнахме до нещо ново. И това е част от смисъла на думата диалог, че по някой път стигаме до нещо ново, за разлика от други форми на разговор. Разбраха ли предизвикателството участниците в този опит за практикуване на лекцията да не бъдат страни в разговора, да са готови да слушат с уважение, да не редактират и да не поправят този, който мисли по различен начин от тях и да са готови да се преживеят общуването? Да, вие хубаво го нарекахте предизвикателство, защото това е много трудно да го постигнем. Аз мисля, че хората, които бяха на лекцията вчера, доста голяма част от тях всъщност работят в бизнеса и едно от най-големите предизвикателства, за да направят тези неща, те ги разбират и осъзнават, че някаква промяна трябва да се случи по начин, по който се водят разговорите, но динамиката и скоростта, с която се развиват нещата, нали, не само в бизнеса, но в принцип живота ни е много динамичен, не позволява по някой път да влезем в тази дълбочина, която изисква диалога. И диалога по някой път изисква и време. Ние казваме често, че диалога е ефективен, но по друг начин. Нали? Много разговори ние се опитваме да стигнем до решения, до 3 решения, до 5 неща, които трябва да се разберем. И те са обикновено чрез някаква дискусия, гласуване, преговори и така нататък. И имаме крайна цел. Диалога някой път няма крайна цел. Диалога е, нали, критиците могат да кажат говорене заради самото говорене. Той помага по-скоро хората да се свържат на някакво друго ниво, да намерят някакъв смисъл за себе си, нали, дали било те като екипи или нещо, ако правят заедно. И този смисъл след това им помага да вършат нещата, които вършат по-ефективно. Тоест, той пак стига до тая ефективност. Ние това се опитвахме вчера да разискваме, но по друг път. И едно от основните предизвикателства за мениджърите пък или за хората, които по принцип са на управленска позиция, е да пуснат малко контрола. Защото в някои разговори ние контролираме какво ще се случи накрая и в политиката, и в много места, докато в диалога и ние като водещи, и като организатори на диалога не знаем какво ще се случи, но вярваме, че ще се случи нещо добро и това е много голямо предизвикателство за... Да уточним разликата между диалога и дискусията. Да. Много често те се използват взаимозаменяемо. Ние така се опитваме да твърдим, че има разлика и то доста съществена. Диалог, самата дума идва от гръцки език. Диалогос означава, много е популярно да се мисли, това е разговор между двама човека. Дия на гръцки означава през, чрез, отвъд дори. А логос е думите или смисъл на думите. Тоест, диалога превода на думата е през смисъла на думите. И дори някои казват отвъд смисъла на думите. Какво се получава отвъд това, което говорим? И затова ние казваме, че има център, защото нещо се случва извън вас, мен и всички други участници, нещо ново се ражда. Тоест това е този център, който ние не познаваме и до който може би ще стигнем в края на диалога. Нещо ново. Ние често казваме, че в центъра на диалога стои въпрос или изследване. В диалога, както казах, няма цел, но той има едно любопитство, посока, въпрос, който искаме да отговорим, автентично търсиме отговор на някакъв въпрос, точно като едно научно изследване, без да знаем до къде ще стигнем. Дискусията и дебат преведено също от, мисля, че латински означава да победиш, да биеш някой. Нали, това е много насилствен дори превода. Там има 2 страни, едната печели. Целта при дебата и дискусията често е да спечелим. За или против. И разликата е, че там защитаваме предварително изградени тези, много често се подготвяме и в нашия интелектуален свят, където всичко е на нивото на разума и на съзнанието, нали? Как се отнасяте към умението да участваш в дебати, при което трябва да си много добър в защитаването както на едната позиция, така и на другата и няма значение в коя от двете позиции вярваш. От теб се иска добре да защитаваш или за, или против. Да си страна.
Ами аз лично имам леко съпротивление към дебатите, макар че смятам, че дебата и дискусиите са леко различни, нали? Но имат място. Много често, когато обсъждаме някакви технически въпроси, някакви неща, които имат много подробности и са свързани с някакви ясни решения, т.е. има съществуващи решения, трябва да изберем, те са много полезни. Но там има проблема всъщност, не проблема, разликата е, че влизаме с 2 различни гледни точки или 4 различни гледни точки и излизаме, избирайки една от тях. В диалога влизаме с примерно с 15 различни гледни точки, там колкото сме, и излизаме с нещо ново, което е и същото и различно. Разговори от типа, нали, как нашия екип да работи по-добре или как да променим тази система, примерно в образованието или нещо такова, който няма ясен отговор. Нито аз, нито вие знаем точно как би изглеждала, например, образователната система. Това е един много комплексен въпрос. Ние знаем части от отговора, много хора знаят части от отговора, никой не знае единия. В тази среда за водене на диалог, ако дори един от участниците вземе страна и се държи като в дискусия, ще провали ли разговора с център? Ами не, аз не мисля, че то не е толкова стриктно. Ние се опитваме да налагаме, няма и правила, ние имаме и очаквания, които казваме в началото. Едното от очакванията или принципите е да говориш с намерение и да казваш само това, което искаш да кажеш в дадения момент. Много често в други разговори ние говорим по други причини. Говорим, защото обичаме да слушаме собствения си глас. Говорим, защото трябва да покажем, че много знаем по някаква тема. Говорим, защото трябва да покажем, че другия, с когото говорим, има, нали, някаква грешка, е допуснал или нещо такова. Тук говорим с истинско автентично намерение. Защо искам аз да го кажа и абсолютно свободно. Да. И това се практикува. И много често, ние вчера го дискутирахме това, може би разговаряхме, нали, аз тук се подвеждам по често срещано, как прескачаме от едното в другото. Понякога път е необходимо да прескачаме от дискусия в диалог. Когато трябва да задълбочим и да изследваме нещо, може да влезем в режима на диалог. Когато работим оперативно, някой път ни трябва дискусия. Ако говориш само тогава, когато имаш какво да кажеш, не означава ли, че често ще мълчиш? Ами да, означава. Част от скоростта, за която говорих преди малко, и от динамиката е свързана с това, че ние никога не можем да останем в една тишина. Дори вътре в главата си, аз говорейки с вас, вие ме слушате, но същевременно вие мислите как ще ми отговорите. И всъщност във вашата глава вече тече някакъв друг шум. Аз мисля какво да ви попитам. Да, това е вашата работа, но в една дискусия, нали, ние мислим не толкова какво истински нас ни вълнува в момента по въпроса, който сме сложили в центъра, защото ние казваме, че говорим с центъра, грубо казано, а мислим как да отговорим, да оборим, да покажем нещо друго. И тогава как чуваме, когато ние подготвяме речта си за следващото нещо, което ще кажем. Така че тишината по някой път и в диалога често се получават едни моменти на тишина и ние казваме, това не е неудобната тишина, където няма какво да се каже. Някой път нещата, които са казани, са силни, имат нужда от време. И ние казваме, говорим с намерение. Значи, може би никой няма намерение в момента нищо да каже. Слушането е едно от уменията, които са необходими, за да участваш в диалог. И тази вътрешна тишина, която току-що споменахте, е част от умението да слушаш. Умение, което ние не притежаваме като общество. Да слушаме. Много е трудно, да, защото го взимаме като даденост. Нали? Това е физически, че чуваме какво ни казват хората, не означава, че непременно разбираме и наистина вникваме. Идеята тук при диалога, при такова емпатично слушане е да разберем откъде идва човека, какво го е накарало да каже това, което казва или защо е на тази позиция и да вникнем в неговата позиция, дори на едно ниво да не сме съгласни с нея. Дори на едно ниво тя да ни разгневява, да се опитаме да разберем, не да го потискаме, оставяме това, нали, това е някакво чувство, което си идва отвътре, някаква емоция, но да се опитаме да разберем и да изследваме това, защото това е част от живота. Живота ни е свързан с това. А ние много лесно се опитаме да отпишем това. Нали, тук е някаква негативна емоция, аз искам да тази позиция или да я оборя, или да я неглижирам. Но тя я има там, така или иначе. Особено ако с този човек трябва да работим. Когато участваш в дискусия или в дебати, е добре да не си показваш всички силни карти. В диалога обаче май не е така. Там трябва да си готов да разкриеш своя си начин на мислене и своя си център, който предлагаш да бъде част от този общ център на общуването. Ами да, предположението, че хората се събират да говорят по този начин, когато искат да открият нещо заедно. Това е голямото предположение. Те, ако искат нещо друго да правят,
нали, някакви други цели, може би няма да стане. Но наистина се изисква и смелост до някъде да кажеш, това е моето вярване, но това е вярване, то може да е дълбоко вярване, или ценност, или някакво мнение, слагам го тук пред вас, нека го изследваме да видим, но сме отворени да чуем и другите. Но знаем, че и хората ще ни чуят. Много често ние казваме какво е нашето мнение, но ние не очакваме, че някой наистина ще ни чуе. И тогава го казваме така малко механично. Тоест, диалог е една среда сигурна, в която можеш да го сложиш на масата, така да кажем, или в центъра и заедно с другите да разберете това. Дори да се промени нещо. Умението да водиш диалог, техника ли е, която се придобива с времето или по-скоро е вътрешна потребност? От една страна... Потребност да разговаряш, а не да спориш. Потребност да изслушваш, а не да налагаш своето мнение. Интерес към другия и неговото мислене, а не самовлюбеност в теб самия. Аз мисля, че въпреки, че казваме, че го няма това умение, аз мисля, че на едно ниво, което излиза извън работата и професионалните отношения, политиката и обществени неща, всъщност ние водим разговори, нали, с добрите си приятели, често седим до 1 часа през нощта, седим и говорим, нали, и това е много българско също и южно нещо, което водим разговори, които нямат цел, но там нещо се случва, по някой път хубаво. Някой път не се случва, нали? Независимо от това. Така че то си е някаква културна потребност. Но от друга страна, ако погледнем по-професионално, ние имаме потребност от тия разговори, защото въпросите, които трябва да решаваме, са толкова сложни, че по някой път просто някакви 3 позиции, които вече са предварително разработени, няма да ни помогнат. Да, и замерянето с аргументите за и против не водят до отговор на този въпрос. Понякога водят, понякога не. Нали, те не се противопоставят, просто трябва да решим. Така че според мен е потребност и вътрешно, но и като общество и ние, нали, много държави говорят за потребността от истинския разговор, за неща, които са важни за нас. Аз споменах някакви теми като образование, като общуване между родители и деца. Това са страшно важни теми, които... Да, но дискусии обикновено се организират, за да се търсят решенията по тези много важни теми. Тези дискусии обикновено завършват с разправия и с трудно се стига до няколко общи точки. Да. Но вие попитахте дали е техника. Аз мисля, че по-скоро има някакви малки неща, които човек може да направи, трикове, но всъщност ние го наричаме, че по-скоро е нещо като изкуство. Той го практикуваш. Нали? Един пианист никога не спира да се упражнява да свири на пиано. Той не казва, аз се научих да свиря на пиано и от тук нататък повече няма да го пипам това пиано. То е нещо, което едновременно развиваме, но едновременно с това никога не сме го развили. И ние с колегите в академията често разбираме и че ние учим. Дори в вчерашната лекция имахме малко разговор след това, че ние сме научили някакви нови неща за това какво се случва, когато хората така говорят. И какво се случва? Случва се всъщност вчера нещо, което направихме, че дадахме възможност на хората от самото начало да ни кажат по какъв начин те се свързват с тая тема и защо са дошли. И ние открихме, че те имат много голяма част от знанието, което ние мислихме да им представим. Нас това ни оплаши, така да кажем. Но всъщност колко е интересно, когато поканиш една група умни хора, да видиш всъщност, че знанието го има в групата, знанието или осъзнаването за нещо. И много често ходиме на места, където един говори на много, а тези много са всъщност страшно интелигентни и талантливи хора, но рядко ги включвам. Нали, това е проблема с тези дискусии, в които има една сцена, един човек седи и говори с 120 експерти, които са страшно които също имат какво да му кажат. И след това има 10 минути за въпроси, които са 3 въпроса, нали, в най-добрия случай. Това е загуба на ресурс. Нали. Така че се изненадахме от това, че всъщност темата, макар че ние бяхме подготвили, имаше много, много хубави, много интересни гледни точки за това какво е диалога от хората. Още в първите 10 минути на лекция. Били са готови за диалог? Да. Защото вероятно са се уморили от дискусии. Уморително е, да. Благодаря ви. Антон Вълков от Академията за